В емисията ще видите. Общинският съвет ще приеме рестрикции за спиране на ремонтите и строителството в Бургас за летния сезон. 15 бургаски детски градини ще получат средства за развитие и отглеждане на деца с специални образователни потребности. Недоволен пациент уби един човек, а четирима са ранени при стрелба в клиника в Миннесота. Добър вечер, дами и господа. Вие сте с новините на канал 0. Започна монтажът на нови 8 асансьора, които да облекчат придвижването на хора с увреждания, майки с колички и велосипедисти на 4 подлеза в Бургас. Пресичането през главните булеварди е забранено, а някои от гражданите изпитват затруднение да изкачват стълбите на подлезите. През последните години община Бургас полага все повече грижа за адаптиране към градската среда, проблемите на хората са затруднена мобилност. Затова в момента на 4 подлеза в Бургас се изграждат ето такива 8 на брой асансьори. Есмерай Ибрям от Бургас е инвалид от 17 години. Разказва, че не използва подлезите в града, тъй като преминаването през тях е мисия невъзможна за човек в инвалидна количка. В момента, когато няма асансьори, пресичането на тези булеварди за нас е абсолютно невъзможно, защото подлезите са недостъпни, имат изключително много стълби. Дори да бъдеш с придружител, няма как да бъде преодоляно. Така че това е както полза за хората с увреждания, които се придвижват с помощни средства, инвалидни колички, така и за смятам, че ще бъдат полезни за майките с деца. Иван също е с увредено зрение. Често му се случват инциденти, когато на пътя му има препятствия. Хубаво да има асансьорче в подлезите. Жена ми помага. Няма кой друг. Иначе скоро паднаха така на едни стъпала. Жена да ги улуча. Слизането под тази естакада на един от подлезите в Бургас се оказва истинско предизвикателство за родителите с детски колички. Много е трудно, ще бъде хубаво, ако наистина успеят да ги изградят тия асансьори по-бързо и да не се развалят, да работят. Още по-трудно е за майките. Както виждате, без чужда помощ е предизвикателство. Дигаш количката и слизаш. Трудно. Вие карате колело. И аз също, защото тук трудно се запътя стълби и аз. Сега малко се хвъзда колелото и аз ще го използвам, разбира се, да. Очаква се асансьорите да бъдат готови до края на март. Те ще бъдат оборудвани с видеонаблюдение като превенция против вандализъм. Гражданите следва да бъдат още малко търпеливи, но пък за това в крайна сметка ще има една много по-добра среда за достъпност и преминаване през основни жилищни зони от двете страни на булевардите Стефан Стамболов и Демокрация. Подлезите, на които се монтират асансьорите, са до зала Арена Бургас, на спирката до спортна зала Младост, спирката до университетската болница и кръстовището на булевард Демокрация и улица Копривщица. Средствата са осигурени по оперативна програма Регионално развитие. Кметът Димитър Николов внесе предложение към Общинския съвет, с което се въвеждат рестрикции за предстоящия летен сезон за ремонтите и строителството в Бургас. Решението трябва да се гласува на предстоящата в края на февруари сесия на местния парламент. Заради пандемията и локдаунът, сроковете за забраната ще са по-необичайни. Сроковете няма да обхващат линейните обекти на техническата инфраструктура, обектите с национално-регионално значение и тези финансирани по оперативни програми със средства на Европейския съюз и бюджетни средства на общината и държавата. От 19 юни до 12 септември включително се забраняват ремонтите в квартал Сарафово, квартал Крайморие, Приморски парк, парк Езеро и зона Исток между Атанасовска коса и Атанасовско езеро. От 1 юли до 31 август забраната ще важи за централната градска част, жилищен комплекс Възраждане, жилищен комплекс Братя Миладинови и жилищен комплекс Лазур. Предложението на кмета обхваща териториите на Бургас, които очевидно имат отношение към протичането на летния сезон. Така, например, в останалите комплекси и квартали в града забраната за строителство и ремонт няма да важи. Причината за това е, че Бургас е обявен за климатичен морски курорт от национално значение –
с постановление на Министерския съвет. Бургаската структура на ВМРО са доволни за решението партията да се яви самостоятелно на парламентарните избори. Това заяви председателят на ВМРО Бургас Георги Дракалиев. На последните парламентарни избори ВМРО се яви в коалиция Обединени патриоти, в която влизаха още НФСБ и партия Атака. Сега обаче от ВМРО са категорични, че на предстоящите избори отиват сами. Според Георги Дракалиев, партията е доказала, че може и без да е в коалиция да печели избори. Първо за това ни дават резултатите, които постигнахме през 2019 година и на европейските, и на местните избори, като на европейските знаете, че самостоятелно успяхме да вкараме двама представители в Европейския парламент, а на местните избори ВМРО удвои броя на общински съветници в цялата страна, от 120 на 240 и избра няколко общински кмета в Илин Пилин, в Трявна, в Каварна и така нататък. И проучванията показват, че имаме възможност да прескочим бариерата и ние ще направим възможност, за да имаме представителство в следващото народно събрание. Иначе и в следващия парламент ВМРО ще продължи да изпълнява политиките, които започна в този. Някои от нещата, които предложихме, много от нещата, които предложихме, бяха приети, но имаше неща, които не стигнаха до окончателно решение, като например концепцията на Красимир Каракачанов за интеграцията на циганите, която е изключително важна за бъдещото развитие на държавата, мерките за борбата с демографската криза. Трябва да продължи развитието на армията, защото всеки, който си мисли, че България не трябва да отделя средства за поддръжка на своята сигурност, на своята армия, в много дълбока грешка. По отношение на бургаската листа все още не са излъчени кандидатите. До 19 февруари структурата трябва да избере своите представители. Основно залагаме, разбира се, на местни хора. Според указанията от централното ръководство, до 19 февруари текат номинациите за кандидат на ВМРО в цялата страна. Те предстоят да се случат и в Бургас и в общините от Бургаска област, които ние ще изпратим в София. И се надяваме този път най-после от Бургас да бъде излъчен и народен представител от ВМРО. Относно дали в следващия парламент ВМРО би се коалирала с други формации, Георги Дракалиев заяви, че това не е изключено, но всяка една коалиция би била на принципна основа и да съвпада с политиките на партията. Цялото интервю с председателят на ВМРО Бургас Георги Дракалиев гледайте в предаването на Фокус след новините. Депутати от БСП и ГЕРБ участваха в заседание на парламентарната икономическа комисия, на която бе изслушан ресорният министър Лъчезар Борисов. Бургаските депутати Петър Кънев и Димитър Бойчев са на идентично мнение по отношение ефикасността на някои от мерките на държавата за подпомагане на бизнеса. Областният координатор на ГЕРБ за Бургас Димитър Бойчев специално поздрави министъра за бързината, с която е приложена мярката 3 до 10 000 лева за микро и малките бизнеси. Тя е била една от най-нужните помощи точно за малките предприятия, които са над 90% от икономиката ни, заяви Бойчев. Той обаче за пореден път повдигна критично въпроса за действията на Българската банка за развитие. Според него твърде голям ресурс е отделен за гарантиране на кредитите, които минаха по програмата през Българска банка за развитие. Димитър Бойчев обяви, че успешна мярка е така наречената кредитна ваканция. Това е доста сериозна помощ за бизнеса. Депутатът от ГЕРБ попита, мисли ли се в тази посока да се увеличат сроковете за тази кредитна ваканция. По отношение на компаниите е разширен обхвата и до големите фирми. Вдигнат е лимита на кредитите от 350 000 на 1 милион лева за малки и средни, а до 2 милиона за големи компании, каза Лъчезар Борисов. Петър Кънев, който е председател на икономическата комисия от своя страна, направи обстоен анализ на казаното от министъра и на мерките за бизнеса. Една десета от българските гори е в опасност, предупредиха природозащитници. 10% от горите в България се намират в земеделски земи и не се водят гори. Това показва анализ на неправителствената организация Зелени закони. Става въпрос за близо 4 милиона декара, които фигурират в кадастъра като ниви, ливади или пасища. Причината е, че не е сменено предназначението им. Тази промяна става с заповеди на министъра на земеделието, но заповедите се бавят заради тромави процедури. От неуредения статут печелят собствениците на земите и дърводобивните фирми.
15 бургаски детски градини са одобрени и ще получат европейски средства за създаване на подходящи условия за развитие и отглеждане на деца с специални образователни потребности и деца с изявени дарби, съобщи кметът Димитър Николов. В някои от детските заведения ще бъде закупено оборудване и дидактически материали за специализирани кабинети за индивидуална и групова работа. Одобрените детски заведения са Пинокио, Морска звезда, Звездица, Зорница, Звънче, Рамбо, Силек, Делфин, Славейче, Звездица, Ханс Кристиан Андерсен, Радост с филиал в Крайморие, Калинка с филиал в Черно море, Чайка, Надежда, Брезичка и Моряче. В привлекателна обстановка, пълна с модули и материали в различни цветове и геометрични форми, с сензорни и тактилни текстури, децата ще развиват въображението, вниманието и комуникацията си чрез игра. Целта е да се подпомогне психологическото зряване на детето, да се развият моторните способности, разбиране за време и пространство, взаимодействието с материали, разпознаването на стимули, справяне с емоциите, приемането на отговорности и други. В няколко детски заведения ще бъдат обособени кабинети по музика, театър и изобразително изкуство или ще бъде изградена външна сцена в двора на детската градина за изява на даровити деца. Там те ще могат да изнасят театрални пиеси, концерти или да излагат изложби с рисунки. Дейностите по проекта предвиждат и специализирани обучения за повишаване на квалификацията на педагогическите специалисти, за придобиване на специализирани знания и компетентности за работа с децата с специални образователни потребности. Един човек загина, четирима бяха ранени при стрелба в клиника в американския щат Миннесота. Драмата се разиграла в клиника в град Бъфало. Стрелецът е 67-годишен мъж, който бил недоволен от медицинските услуги в лечебното заведение. Мъжът е задържан и арестуван. Сапьори изследват подозрително устройство, което той оставил в болницата, а други в мотела, където бил отседнал. Говорител на клиниката съобщи, че смъртта на единия от петимата ранени е била констатирана в болницата. Един ранен при стрелбата е изписан, а трима са в критично, но стабилно състояние. Задържаният е бил известен на местните власти с проблемите, които създавал на лечебни заведения в района. Остава неясно за момента дали в клиниката е избухнало взривно устройство. Телевизионни кадри показаха няколко изпочупени прозорци на болницата. Най-малко два прозореца са счупени и в мотела, където е бил отседнал задържаният. По-строги мерки за защита на жените, децата и мигрантите от трафик на хора искат от Европейския парламент. Повечето жертви на трафик са сексуално експлоатирани и по-голямата част от тях са жени и момичета. Те настояват за борба с безнаказаността и криминализиране на използването на сексуални услуги от жертвите. Предимно интернет, социални медии и нови технологии са използвани за набирането на жертви на трафик. Търсещи убежище лица, бежанци и мигранти, особено жени и непридружени малолетни и непълнолетни лица са особено засегнати от трафика на хора, а пандемичната ситуация влошава положението им, сочи доклад на Европарламента. Млада жена в Кения е основала компания, която произвежда тухли от рециклирана пластмаса. Инженер Назамби Мейти предприема смелата си инициатива, след като решава, че държавата и чиновниците само говорят за замърсяването с пластмасови отпадъци, особено в района на столицата и големите градове. Но решение за проблема няма. Назамби Мейти, която живее в столицата Найроби, е инженер по материали и успява да създаде продукт, който е до 7 пъти по-здрав от бетона. Разполага с безкрайно много материал и превръща пластмасовите отпадъци в трайни строителни материали. Тя сама създава и проектира машините, които произвеждат тухлите в нейната фабрика. Вземайки безплатно сметища от пластмасов полиетилен с ниска и висока плътност и полипропилен от местни опаковъчни заводи, нейната компания произвежда разнообразие от различни павета и тухли след нагряване на пластмасовия полимер и смесване с пясък и добавки. Има отпадъци, които вече не могат да се обработват след многократна обработка. Те не могат да се рециклират. Точно тези материали използваме ние –
разказва Мейти. Резултатът е линия от гъвкави строителни материали, пресовани чрез хидравлични машини в различни дебелини, които се продават и в различни цветове и струват средно 7,70 долара на квадратен метър. Добавката пък, която прави пластмасата безвредна, има потенциал да се превърне в биоразграждащ се продукт, който да се използва и по-широко. Инженер на Замби Мейти се надява много скоро да добави и много по-голяма производствена линия, която ще утрои производствения и капацитет. Журналисти, оператори и фоторепортери попадат в трета фаза от плана за вакцинация срещу COVID-19. Какви са нагласите сред гилдията и как приемат ваксините? Вижте една блиц-анкета за или против имунизацията. За екипа на телевизия канал 0, който над 90% вече е преминал през инфекцията, поставянето на ваксини в момента не стои на дневен ред. Съмнения за препаратите обаче съществуват. И трите ваксини, които в момента могат да бъдат поставени, не смятам, че са минали всички клинични тестове и смятам, че след определен период от време те могат да имат странични ефекти върху нашето здраве, така че до момента ще изчакам още повече, че след поставяне на някои от видовете медикаменти съм проявявала алергични реакции. Сред твърдите поддръжници на ваксините е водещата на сутрешния блог Добро утро Бургас. По мои изчисления, за следващата зима вече няма да имам антитела срещу коронавирус и тогава непременно ще си поставя ваксина. Това изпитание и тази среща с коронавируса в никакъв случай не искам да се сблъсквам отново. Освен това не разбирам страха на хората, защото всъщност идеята е много проста. Вирусният товар, който приемаш при среща с коронавируса и при разболяване е огромен в сравнение с този, който приемаш от една ваксина. Човечеството има опит с ваксините вече десетки години и е преодоляло множество болести само благодарение на ваксините. В екипа на Националното радио в Бургас преболедувалите се броят на пръсти. Колегата Десислава Златева, която до момента не се е сблъсквала с инфекцията, сподели, че в офиса вече са пуснати списъци за желаящи да се вакцинират. Това не е сирене да отидеш в магазина и да го избереш. Първата ваксина, втората ваксина, третата, крайна сметка, за масова вакцинация се оказва, че ще бъде третата ваксина. Защо? Тя, а защо точно тя? Защо пък другите, които бяха на първа линия, получиха първата ваксина? Нали, това са едни въпроси, които ние си обсъждаме тук колегите, които всяко едно българско семейство, предполагам, обсъжда и за сега моето е решило да не се вакцинира. Третата фаза на вакцинация ще продължи със служители на АЕЦ Козлодуй, ВИК дружества, заети в секторите транспорт и комуникации, както и работещите на първа линия полицейски служители. Бургаските червенокръстци организираха поредната благотворителна акция. Този път тя ще подпомогне младите хора, останали без работа в сферата на туризма, в месеците, в които са без доходи заради пандемичната ситуация. Туризмът е в застой заради пандемията, а най-пострадалите в областта от нея са работещите в туризма. Най-пострадалият сектор от създавата се пандемична ситуация, това е сектора в туризма. Повечето от хората, които се обръщат за помощ, са наистина останали млади хора, работещи в туристически агенции, работещи в хотели, като управители на хотели, сервитьори, бармани с такива трудови ангажименти са били ангажирани. Благородната кауза е именно към тях, за да бъде улеснен живота им, когато те нямат работа. Основно даряват брашно, ориз, леща, боб, олио, спагети, тестени изделия също, консерви, сладки неща. Тоест няма нищо определено конкретно. Всеки каквото пожелае. Каквото пожелае, дарява и поставя в кошничките, в търговските вериги. Всеки клиент на една от най-големите хранителни вериги в града може да помогне и да подкрепи благородната инициатива, като пазари хранителни продукти от магазина и ги остави в специални кошнички, за да бъдат предадени на нуждаещите се. Това са текущо подпомагаме наистина крайно нуждаещи се хора, които поради създалата се извънредна ситуация във връзка с COVID-а са останали без работа.
Затова изискваме от такива изпаднали семейства в криза да ни представят документ, че са регистрирани в бюрото по труда. Семействата, които се нуждаят от помощ, трябва да представят документ от бюрото по труда, че в момента не работят. Любов, която се съпротивлява на смъртта до последния дъх. Образът на последното с Богом на Маргарет и Дерек Фърт, 91 годишна двойка съпрузи от над 70 години, разтърси Англия и обиколи света. Снимката, направена от дъщеря им Барбара Смит, показва как двамата се държат за ръце от две съседни легла в болницата, преди да издъхнат от осложнение от COVID-19. Днес отбелязваме Свети Харалампи, християнският светец лечител, който според поверието държи всички болести. Той е смятан за покровител на меда и пчеларите, които смятат 10 февруари за свой професионален празник, а народът нарича този ден още Хараламбей, чумин ден, Харалапин ден. На този празник не се върши никаква домашна работа, за да не се разсърди светецът и да пусне болестите. Само жените месят обредни хлябове с орнаменти от кръстове, няколко пъпки имитиращи чумата и по края на питата венец, символ на здравето. Докато става хляба, носят мед в църквата да бъде осветен на специална празнична литургия. С този мед се яде питата, чупи се за здраве, а меда се пази като цяр цяла година. Още едно поверие се свързва с празника Араламбей. Араландисва се земята, т.е. тя се затопля и може да започне обработката й. На този ден се прави освещаване на меда. Всеки, който иска да има мед за всички болести или просто благословен, го носи в църквата и свещеникът чете молитви. На 10 февруари имен ден празнуват Харалампи, Хари, Харалан, Ламби, Ламбо, Ламбрина, Ламбрин, Валентина, Валентин, Валя и Валю. Честито на всички именици. С това се разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!